оставиха в ареста Алекси Пашев и Айдън Байрям за укриване на 46,5 кг хероин. БСП няма да подкрепи бюджет 2019 в този му вид. Днес църквата почита паметта на светия Танаси. На 18 януари, Атанасов ден, вие сте с новините на ITV. Добър вечер и честит празник! 47-годишният Алекси Пашев и 46-годишният Айдън Байрям са двамата задържани във връзка с открития вчера близо 47 кг хероин. Двамата мъже днес бяха изправени пред Хасковски окръжен съд за контрабанда, съхранение и разпространение на наркотици. Наложени им бяха най-тежките мерки за неотклонение задържане под стража. Алекси Пашев се сочи като организатор, а Айдън Байрям е участвал в схемата като помагач, твърдят от прокуратурата. Пред разследващите Пашев е направил самопризнание. И за двамата обвинението поиска да бъдат задържани под стража за постоянно, тъй като срещу тях има събрани изобилни доказателства и няма съмнение, че са извършили престъпленията, в които са обвинени. Повдигнати са им обвинения за пренасене през граница и съхранение на наркотика. Припомняме, че хероинът, укрит в топове плат, е преминал през граничен пункт Капитан Андреево в Тир, превозващ карго стоки. Впоследствие бе открит в подземен гараж квартал Орфей, собственост на Алекси Пашев. От съда той поиска по-лека мярка. По-лека мярка, домашен арест, поиска и Айдън Байрям. Заяви, че трябва да издържа семейството си и няма намерение да се укрива. Според защитника му Георги Зарчев, искането на мярка за държане под стража е необосновано, защото той не е имал досег до хероина. Посочен е като помагач от разследващите, защото следва автомобила на Алекси от Сточна гара в Хасково до гаража в Орфей. Съдът обаче прецени, че двамата мъже трябва да останат в ареста за постоянно. Мярката може да бъде обжалвана пред апелативния съд в Пловдив. Специализирана акция се провежда на територията на Хасково и още 6 града в страната срещу чужденци, превеждали голяма сума пари на терористи. Това съобщават от прокуратурата. Установено е, че основният организатор на престъпната дейност е сирийски гражданин. В хода на разследването са иззети документи, 32 000 евро и други вещи. До момента са задържани 43 лица за срок от 24 часа. В акцията са участвали служители на ДАНС и ГДБОП. В Хасковския съд днес бе гледана мярка срещу издирван за тероризъм мъж. Според прокуратурата обаче той не е част от арестуваните 43 лица при мащабната спецакция. Става въпрос за Рустем Юзбаш, който е издирван от турските власти заради участие в терористична групировка. 36-годишният Рустем Юзбаш е задържан вчера в центъра в Бусманци, където се представил за беженец. Там са му взети пръстови отпечатъци и станало ясно, че два от тях съвпадат по престъпление, свързано с взривни материали в град Диджиле. Обявен е за международно издирване с червена бюлетина на Интерпол. Срещу него в Турция се води наказателно производство във връзка с участието му във въоръжена терористична организация. Там има няколко лица, които се предали, които твърдят, че той също е участвал, даже той е снаряжал взривните вещества. Той отрича категорично, казва, че само е минал оттам. Интересна е едната позивна на единият от свидетелите, която е завършвана Путин. Всеки един от тези, които са свидетелствали и са задържани, има кодово име и позивна, освен имена. Те са в делото. Едната е интересна, на първия, че завършва на Путин. Рустем Юзбаш Шакюрт, роден в Киргистан. Преминал е българо-турската граница без документи. В съдебната зала заяви, че не е виновен. Защо ви тук? Защо те арестуваха? Чувстваш ли се терорист? Аз съм кюрди и не съм, няма такова нещо. Хасковският съд наложи временна мярка за неотклонение задържане под стража за 40 дни на Рустем Юзбаш. В този срок турската страна трябва да изпрати всички събрани срещу него материали и доказателства, а съдът в Хасково ще реши дали той ще бъде екстрадиран. Няма да подкрепим бюджет 2019 в този му вид. Това заяви председателят на Общинския съвет на БСП Хасково Антон Атанасов. От левицата отправиха няколко предложения към финансовата рамка. Ако те бъдат приети, едва тогава били склонни да гласуват за бюджета.
Като сух и без ясна конкретика определи проекта за бюджет 2019 председателя на БСП Хасково Антон Атанасов. Според него в този бюджет няма идеи за развитие, за инвестиции, за бизнес и откриване на нови работни места. А по време на общественото обсъждане всички станали свидетели на една безпринципна борба – ГЕРБ срещу ГЕРБ. Към настоящия момент, с оглед на това, което беше представено, естествено то ще търпи промяна, ние не виждаме как можем да подкрепим един такъв бюджет. Сега от левицата отправиха няколко предложения към бюджета. Първо. Миналата година бяха приети 25 000 лева за младежки дейности. Нашето предложение е тази година тези пари да бъдат увеличени двойно на 50 000 лева, тъй като смятаме, че програмата беше успешна. Второ, отпускане на помощ за новородено, която от ГЕРБ изплагиатствали по време на обсъждането на бюджета, казват от БСП. Предложението на младежкото обединение в БСП Хасково е община Хасково да дава еднократна финансова помощ за новородено дете, като критерият е родителите да са осигурени в системата на обществено осигуряване на Република България. Поне един от тях да има 12 месеца осигурителен стаж, както и постоянен или настоящ адрес на територията на общината. Трето предложение – парите за охрана на училищата да бъдат поети от общината, както и миналата година. Става въпрос за 9000 лева за всяко училище. От БСП искат още парите за културни дейности да бъдат увеличени на 200 000 лева. Миналата година те бяха 150 000 лева, а сега в бюджета 2019 са предвидени едва 30 000 лева. Ако тези предложения не бъдат приети, няма да подкрепим бюджета, категорични са от левицата. С 10% да бъдат увеличени заплатите на кметовете на селата. Това ще гласуват съветниците на предстоящата сесия в Хасково. Предложението е на кмета Добри Беливанов и е във връзка с увеличението на заплатите в бюджетния сектор в цялата страна от януари тази година. Средствата за увеличението на заплатите на кметовете на селата в община Хасково идват от централния бюджет с постановление на Министерския съвет. В момента най-ниската кметска заплата е 775 лева, а най-високата – 990. Последната актуализация на възнагражденията е извършена през февруари 2018 година. От 1 януари тази година има повишение на минималната работна заплата, което всъщност е предпоставката за предлаганото увеличение. 32 на брой са селата в община Хасково, а задълженията на кметовете и наместниците са големи, особено в населените места с повече жители. И Смолен обяви грипна епидемия. Това стана днес на заседание на регионалния щаб за борба с грипа и острите респираторни заболявания. Учениците в областта излизат в грипна ваканция от понеделник. След данните за повишена заболяемост от началото на седмицата и предепидемичната обстановка, днес регионалният щаб за борба с грипа и острите респираторни заболявания в Смолян се събра на заседание и реши да обяви грипна епидемия. Достигнати са високи стойности на заболелите 253,91 на 10 000 в наблюдаваните практики при граница от 220 заболели на 10 000. Повече болни има и в другите общини на Смолянска област, а процентът на отсъстващите от училище ученици е надхвърлил 25%. За да се ограничи разпространението на инфекциите в лечебните заведения са в сила предписаните противоепидемични мерки. Спират се женските и детски консултации, прекратяват се и плановите операции. На Регионалното управление по образованието е издадено предписание за пускането на учениците в грипна ваканция от 21 януари до 23 включително. Утре Хасково ще отбележи 141 години от освобождението си. По този повод в 11 часа ще се състои ритуал по полагане на венци и цветя пред паметника Морена срещу църквата Света Богородица. Празничната програма ще продължи от 18 часа в театър Иван Димов с концерт на московски ансамбъл Славица и представителен танцов ансамбъл Хасково. Входът е свободен. В Харманли бяха отбелязани 141 години от освобождението на града от турско робство. Церемонията се проведе пред руски паметник. В Харманли днес преклониха глава пред подвига и саможертвата на знайните и незнайни войни, отдали живота си за свободата. На руски паметник бяха отбелязани 141 години от освобождението на града и околията от турско робство. На този ден, преди 141 години, героична диря оставят Харманлица заедно с отряда на генерал Бурков. Градът е освободен. Слово по повод бележитата дата произнесе кметът Мария Киркова. В ден като днешния повече от всякога сме горди,
че сме потомци на борбен народ, че именно тези земи извоюваха нашите предци, че тук сме родени и точно това място наричаме роден край. Длъжни сме да тачим своята история и да не забравяме датата 18 януари, която носи дух на патриотизъм у харманлийци. Нашата свобода не е дар. Тя е плод на героизма и величието, саможертвата в името народното място, в името на България. На церемонията в Харманли присъстваха старозагорският митрополит Киприян и заместник областният управител доктор Стефка Здравкова. Жители и гости на града почетоха загиналите за свободата с минута мълчание. В церемонията по отбелязване на освобождението на Харманли се включиха и мълчуганите от детска градина Детски свят. Тъй горцам, аз се чувствам се войник. Ние всички днес отново коленичим. При паметника наш глава клоним и смелостта скитка кичим. Панихида бе отбелязана в памет на загиналите герои. Церемонията продължи с ритуал по поднасене на венци и цветя пред руския паметник. Днес църквата почита паметта на светия Атанасий. По този повод в едноименния храм в Харманли старозагорският митрополит Киприян отслужи тържествена литургия. Е прославлено имя Твое вовеки, амин. На 18 януари православните християни почитат светия Атанасий Велики. Днес своя храмов празник отбелязат църквата в Харманли, носеща името на светията. По повод празника, тази сутрин в храма бе отслужена света литургия. Службата бе водена от старозагорският митрополит Киприян. Владиката се помоли за здраве, мир и благоденствие. Същото сториха и миряните дошли в храма. Различни са народните поверия за Атанасов ден. Според едно от тях, светият Атанасий е представен като властелин на снеговете и ледовете. Счита се, че от този ден нататък зимата почва да се отива. Облечен в купринена риза, той отива в планината на своя бял кон и се провиква «Иди си зимо, идва и лято». Затова и празникът е известен като «Среди зима». Атанасов ден, както и Антонов ден, се почитат като празници на ковачи, железари, ножари и на обанти, а заедно с това и като празник за умилостивяване на чумата. Днес имен ден празнуват всички носещи имената Атанас, Атанаска, Анастасия, Анастас, Наско, Танас, Танаска и техни производни. Кръгла маса, посветена на културния туризъм, ще бъде организирана по повод 10 годишнината от откриването на музея на тракийското изкуство в източните Родопи, в който се намира точното копие на Александровската гробница. Датата все още не е определена за официалното събитие, но от музея предвиждат то да се случи през пролетта. Музейният център в село Александрово е построен с дарение от около 3 милиона долара от японския народ. Комплексът бе открит през май 2009 година. По повод 10 годишната му от музея организират кръгла маса. Смятаме да направим една кръгла маса. Даже сме говорили, вече имаме така съгласието на туристически център, заедно да го направим това събитие за развитието на туризма в нашия регион, като знаем, че туризма се развива благодарение точно на такива проекти, на такива обекти по-скоро, като Александровска гробница, нали знаете, Перперикон, колко туристи носи. От музея в момента изработват проект с общината, чрез който да бъде изградена отбивка от магистрала Марица до музейния център с цел по-лесен достъп на туристите до гробницата. Имаме такива постъпки, опитваме с всичко да направим една отбивка, дали ще е до самата гробница, дали ще е малко към Хасково и между Александрово и Узунджово, понеже все пак знае, че там е една много интересна църква джемия, за да могат туристите много по-лесно да минават по този път. Примерно един софианец тръгнал, да речем, за Одрин или тръгнал за Преперикон или някъде другаде, трябва да мини, трябва да включва GPS и трябва да минават през Узунджово, знаете какви са пътищата там.
През миналата година центърът, който е в списъка на 100 национални туристически обекта, е посетен от 16 100 туристи. Зимният сезон малко по-малко се посещава. Най-интересното и хубавото за нас е, че всъщност самата гробница от година на година се увеличават посетителите. Вече доста групи организирани има, особено последните няколко години. Като организирани групи имам предвид точно такива туроператори, да речем хора, които са отседнали на морето, които са дошли примерно стария Пловдив, искат да стигнат малко по-далечен във вътрешността на страната, най-вече от морските курорти. Следващата година ще се отбележат и 20 години от откриването на Александровската гробница. С много забавни игри и награди за децата в Пампорово ще бъде отбелязан Световния ден на снега. Това ще се случи тази неделя на 20 януари, а стартът на забавленията ще бъде даден в 10:30 часа на плац Студенец в курорта. Една от основните мисии на Световния ден на снега е да въведе децата в белите спортове и да ги приветства в снежната планина по възможно най-приятния и забавен начин. За пета поредна година в Пампорово ще отбележат този празник на 20 януари. В момента курорта предлага отлични условия за ски и сноуборд, като цялата ски зона и всички съоръжения работят с пълен капацитет, а снежната покривка е между метър и метър и половина. Времето е хубаво, пистите са с сняг обработени. Всичко е много хубаво. За няколко дена дойдохме. Разкошно е, времето е чудесно. По пистите в Пампорово се забелязват много семейства с деца. Семейство Бакалови от София е довело и малкото си бебе. Ние си харесваме Родопите, харесваме Пампорово и си водиме децата тук. Бебето и то живот и здраве. Баткото в момента е по пистите някъде. Става дума, аз съм спокоен, пуснал съм го, нали, с ски учител, но съм спокоен за него, така че не се притеснявам, нали, че нещо ще се случи. Родителите допълват, че за трета поредна година посещават Родопския курорт. Харесва им това, че предлага добри условия точно за семейен туризъм. Пистите са подходящи за начинаещи, така че за малки деца е подходящо. Има и места, къде да се пазарят с шини. А в самия Световен ден на снега за децата, а и за по-големите, ще има най-различни забавни игри и спортни надпревари, с много награди, хубава музика и настроение. Забавленията започват в 10:30 часа в неделя на плац Студенец. Григор Димитров се класира за осми на финалите на откритото първенство на Австралия. Днес българинът записа успех с 3-0 сета на Томас Фабиано. На осми на финалите в Мелбърн Димитров ще играе срещу Франсис Тиафо. След няколко годишно прекъсване България отново има мъжки национален отбор по хандбал. Представителният ни тим записа участие в евроквалификациите. В състава бяха включени и двама хасковли – Димитър Петков и Петко Петков. Как коментираха те представянето на тима, вижте в следващия репортаж. Представителният ни мъжки отбор по хандбал се събра след 6-годишно прекъсване за участие в първата фаза на квалификациите за европейско първенство. В състава бяха включени хасковлиите Димитър Петков и Петко Петков. Аз от дълги години съм национален отбор, но както знаете от 6 години вече нямаше мъжки национален отбор. Отново да се върна на тази сцена е неописуемо. Винаги е предизвикателство, голяма отговорност и голяма чест да защитаваш българския флаг. Голяма чест е да носиш триколора на гърдите си. И като най-малък състезател беше голяма чест да съм извикан за мъжкия национален отбор. На квалификациите в Люксембург България записа 2 победи срещу Великобритания и Ирландия, но загуба от домакините не им позволи да продължат напред в борбата за място на финалите. С отбора на Люксембург вече имахме малко повече проблеми. Те са си обигран отбор, направиха много контроли преди самите мачове, за което на смисъл те си вдигнаха нивото, а на нас тези контроли ни липсваха. Ирландия е много преодолим отбор, в смисъл даже резултата, който го показахме, не е реален. Според мен трябваше да ги биеме с много повече гола. Записах участие главно в последния матч. На първите два ги победихме. Втория записах също участие, но можехме и по-добре да се справим там. Димитър Петков е един от лидерите на елитният български отбор Чердафон Габрово. Петко Петков е негов съотборник и двамата обаче са продукт на школата на Асти 91. Петко дори бе част от младежкия тим на Хасковли, който миналият сезон спечели сребърните медали от държавното първенство. Радвам се, това ми помогна много, като минах от
Хасковската школа към А група да игра, защото там също са по-опитни състезателите и може би това ми е помогнало да се развия и да може да ме извикат и за мъжкия национал. Смятам, че това играе голяма роля. И макар националният ни отбор да не си завоюва място на шампионата, състезатели и ръководство показаха, че България все още има на хандбалната карта на Европа. А с правилна политика и програма за развитие в близките години може да бъдат постигнати по-добри резултати. А защо не и да гледаме представителният ни тим на голям международен форум. Така се разделяме. Останете с програмата на ITV, следва прогнозата за времето. От екипа ни е хубава вечер и приятни почивни дни, дами и господа.